Наскоро завършихме един интересен проект, в който трябваше да направим цялостен интериорен дизайн и да обзаведем 11 апартамента. Има няколко еднопространствени студия и останалите са апартаменти с една спалня, дневна с кухненски бокс и баня. Първото нещо, което трябва да се реши в интериорния проект, е функционалното разпределение. Най-сложната част е когато имаме многофункционални зони, в които се готви, има място за хранене и дневна, те да бъдат обособени, но и да са интегрирани в общото пространство. Да се комбинират умело материалите, с които да се оформят различните функционални зони. Да се изберат вратите и настилките, които да кореспондират добре с избраните материали. Накрая, но не по важност, изборът на цветове за стените трябва да събере всички материали в подходяща среда и да създаде добър фон на всяка зона в жилището. Изборът на подходящи осветителни тела е изключително важен, за да се създаде окончателния вид на едно уютно жилище. Нашата задача беше да изготвим проектите, да направим цялостния дизайн, да изберем материалите и цветовете, да поръчаме и доставим кухните ноута от Германия и останалото обзавеждане от Италия и Дания. Нашите монтажни екипи да монтират цялото обзавеждане и накрая да закачим завесите.